Полковник Карим ни заведе при шубаните. Тези хора живееха на 3800 метра. Тук опитахме току-що приготвен кефир и лепешка с домашно масло. Колкото повече отпивахме от кефира и се взирахме в лицата на хората около нас, толкова повече откривахме, че носим едни и същи черти. Най-накрая стъпихме на покрива на света. Е, верно, че с кола. Морето Каракул е едно голямо солено езеро на 4000 метра над морска височина. Тук няма хотели, рибни специалитети също. Барът не работи, откакто ги няма руснаци. Но за сметка на това, връх Ленин изглежда като хълмче из отсреща. Изобщо Каракул е едно идеално място, където човек може да се изреже ноктите и да пробва да се изкъпе, ако иска да се раздели с богатата флора и фауна по себе си. Не на шега, при вечер от изток задуха китайски вятър, който ни развали вечерята. Смазани от всекъде. Прекрасна памирска утрин. Добър ден. Добър ден, здравствуйте. С Новим годом. Дед Мороз. Дед Мороз. С червения нос. Червения нос. Бах, ти работа. След края на новогодишните празници дойде време да поемам отново на път. Пред нас лежаха още 450 км до финала в град Хорок, 4 прохода и куп неизвестни препятствия. Една от особеностите на Памирската магистрала беше, че завоите бяха кът. Един завой на 10-15 км. Така че всяка извивка на пътя се превърна в истински празник за нас. Абе, честно казано, много поводи нямаше. Карнавалното ни настроение изчезна яко дим, когато Явор се разболя. Повръщане, разстройство, които доведоха до пълно обезводняване. Само за 2 часа той се превърна в ходеща сянка. Като капак, Стоян го тресна височината. И така, на 4200 метра надморска височина, нашия квартет, памирски солисти, прекара една от най-тревожните си нощи. С изгръва на слънцето, сякаш нищо не се беше случило. Макар и изтързани, двамата ни другари бяха готови за най-високия шосеен проход в Памир – Акбайтал. В тази част на Памир основният етнически елемент бяха киргизите. Те бяха почитатели на свободния пастирски живот. Отглеждаха якове, живееха в юрти и разхождаха достолепно островърхи шапки. Ние общувахме с тях отдалеч, чрез камери и фотоапарати. Господарят на покрива на света, вятър, винаги духше от запад на изток. Постоянен, напориви, той пълнеше главите ни с шумните си вихри. Колкото повече общувахме с него, толкова повече откривахме някои негови навици. Винаги отваряше ветровала точно в 10 часа събота и затваряше като часовник в 18.30. Комбинацията от безкрайни прави на пътя и плътната въздушна маса започна да ни смазва физически и психически. Нахлупили шапки, навлекли якета, лицата ни изгаряха от слънцето и измръзваха от вятъра. Огромните пространства пред нас създаваха иллюзията, че стоим на едно място. От един момент нататък просто спряхме да гледаме скоростомерите си.
беше безмислено. Погледите ни отчаяно търсеха някаква промяна, движение, което да ни спаси от чувството на безнадежност. Спасението намирахме, зяпайки втренчено настрани. Единствено там се сменяше декора. Тревички с камъни, камъни с табели, табели с тревички. В разговорите ни все повече започна да намира България, зелените и планини, планинските реки, от които можеш да пиеш с шепи. Вече знаехме от какво са бягали старите българи и защо са спряли именно там, на Дунава. Ако не сте разбрали защо, елате в Памир. Ние имахме цел да излазим високия 4655 метра проход Акбайтал. Хайде. Акбайтал. Четири шестотин петдесет и пет. Хайде тук. Те да се почиват. Thank you. Това е. Оставаха ни километри до края, които бяха дори по-трудни. Но нека вятъра заличи следите ни.